Така, здравей, началник. Здрасти. Какво ще покажем сега на хората с тази? Ще покажем едно кратко видео как разтваряме салицилова киселина от аптеката. Салицилова киселина. За кой ще я ползваме? Ще я използваме за пръскане на пшеницата. Пръскане на пшеница. Имунитет. Ето в чиста вода как стои. Не се разтваря. Стои отгоре. Бъркаме, стои като на парцали, като силикон. Я дай малко надолу. Надолу да покажа той. Ето вижте, приятели, как изглежда. Просто само една вода и с салициловата киселина. Да, тук покажи сега. Това е нашата магнитна бъркалка. И сега ще покажем тук. Вътре сме сложили, значи за 100 грама салицилова киселина, 20 и колко грама? 24 грама. 4 грама сложихме натриева основа. И в момента има едно пакетче салицилова киселина, 20 грама вътре. Ето я. Сега ще сложим още едно. По принцип за 100 грама трябва да е дозата. То едно пакетче колко грама е? 20. Дават го тази натриева основа да стигне за разтварянето на 100 грама салицилова. 100 грама. Приятели, как се бърка, стои магнитното. Ето как успява да се разтвори. Ето тук с натриевата успява. Обаче с чиста вода много чиста. трудно. Трябва с много голямо количество вода. То направо става като гъба тук. Да, и значи дават го максимум 2 грама на декар, обаче ние слагаме 0,2 грама. По препоръките на... Да, Никол Мастърс. Точно така, сетих. Никол Мастърс. Иначе рецептата е от ChatGPT. Всичко знае този чат. Да, това е. После ще покажем още нещо, други неща.